Сколько ты? Эти товарищи вот. Ну ладно. Подай расправим. У тебя у нас на лов. И глядам на срещами и на лисица. И викам, бре. Дигам пушката. Пум! И огромна. Като тюям при нея, гледам, то не било лисица, а било куче. Какво коварно нещо е лисицата. Коварно я? Виж, виж, кучето е друга работа. Моето куче много добро, много добро. От 5 километра ма надушва. То и нита надушваме. Време е май да се изкъпиш вече. Айде на здраве пак! Аз пък да ви обаждам, като отивам на лов с моето куче и като гръмна и нищо не уча и моето куче пада на земята, вирва краката и почва се търкаля от смях. Като лучиш, какво прави? Отде да знам, аз го имам само 3 години. Айде на здраве. Thank you.
Речи, макака, а ти що си дошла? Ти нали си врачка, ма? Не можеш ли го зна? А, Гергино, я тука не ми отговаряй на въпрос с въпрос. Аз всичко що ти казвам, ти нищо няма да казваш. Що ти познавам, ма, Гергино? Речи сега, какво обичаш? Ех, обичам мъже. Ама сега съм дошла да ми гледаш. Любят ме двама мъжа. От селото са двамата обавци. Кажи ми на кой ще му повърви. Ей, за един боб ще ти фърля. Я да видим той ще рече, каквото ще рече. Какво ви заключите ми? Ама, Гергино, да знаеш какво показва боба. Вай, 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 вай. Гледай сега тук, ти виждаш ли? Виждай, виждай тук какво. Ша му провърви на Стоян белята. Ама за теб ша са ожени пешо мухата. Ама пешо, по любов ще са ожени за мен. Ама Гергино, той боба всичко си казва, ма я погледни тук. Че той пешо кат сравни харчовите по сватбата и по твоята зестра, то е ясно, ма. То е ясно като на боб. По любов ще да е. Само по любов. Речи де, речи съм било, никакви деца ще имаме. Ша ти казвам, ма Гергино, до сега излагах ли това нещо? А, я да видим тук боба сега. Какво ша ми показва? Гергино, ша ти са родят, ма, три деца ша ти са родят. Ей, тук виждаш ли, три деца са показват. А, най-малко две от тях ша са, а един и същи пол. Аз кул сун, Гергино. Е, това е. Танасе, ставай, ставай, обедна почивка е вече. Аз днеска на обедна почивка няма да ходя. Много кашляш, бе. Хич не е добре. Що бе? Що да не е добре? Ти по-добре, по-добре не можеш. Абре, Танасе, кисат тия 10 шапки пред тебе.
кога преди години почнах да прося, бях само с една шапка, защото бях наивен. Мислех си, че една шапка може да ме изхрани. Я бе, защо просиш бе? Що не работиш? Следвам майчиния съвет. Едно време майка ми казваше: учи синко, учи мама, чадо, учи да не работиш. И аз учих. И кога сега не работя. Добре бе, си ми пример от Васил. И той беше просяк човека. Ами го, на, сега работи. Малей! Винаги съм знал, че той е човек за пари и готов на всичко. Предател! Айде, Танасе, ставя та черпа една филика, хапа. Избожи ли торта? Е, що торта, бе? Що торта, бе, моето? Днес имам рожден ден! Седна малко при тебе да си почина. Седни, Тодоре. Той носа ми отдавна не работи. Ти смени ли си чорапите днеска? Да. Попитах, смени ли си чорапите? Да, сменил ги. Смени ли си чорапите? Да, ти рекох, смени ги. Пак да питам, Тодоре, смени ли си чорапите? Знаеш си, че не ма повярваш. За той тури остарите от джеба. На! Нали не ти работиш носа, ма? Носа не работя, ми се насълзиха очите, брат Тодоре. Дигай се от тука, шашкарин такъв.
бе, момче? Ама ще познай ли? Я тук речи първо как ти е името. Благодаря. Много добре. Добре ми името, а? Абе, момче, гледам. До 50-та си година ще бъдеш безпаричен. Ам сетни? Сетне, момче, ще свикнеш. Юрбила, кажи какво ще ми семейното положение? Гледам, непоносимо. Чакай. Момче, аз тук виждам болест, скоро време. Ама не мога да разбера, склероза ли, Паркинсон ли? По-добре склероза! Гледай, тука за склероза да има, гледай! Че защо склероза, бе, момче? По-добре да не помня какво съм пил, отколкото да го разливам! Ма! Си опила! Що ми стреля, бе, човек? Иди, коли видиш как бяга, сигурно е бесен. Как ще стрелям? Ай, на здраве. Това да здраве. Отиди мезето, бе. Ей, че ми хубаво с вас. Жената е тъй. За малко да не ме пусни. Вика, къде ще ходиш на лов? Па ти не си добър ловец, за кой ще ходиш. А ето, че не е толкова трудно. Вие ме наливате, аз само трябва да пия. Ей, да си имах яс една женица. Абе, не да търсиш, бе. Аз ще дам моята. Пък ние у нас цял месец вече не купуваме месо. Що бе? Да си ударил някоя голяма сърна. Абе, не бе. Пропих се за платата. Здраве! Здраве, бе! Аз миналата седмица ударих три фазанчета. Това е да си ловджия. Майстора си е майстор. Ам ти? Аз по-малко. Колко? Два?
По-малко. Един? Още по-малко. Айде, здраве. Здраве. Случва се, случва се. И на най-добрия ловджия се случва. Аз предния път, като ходих ми на лов, си бях забравял пушката. А, е кога разбра? Чак на другия ден, като се прибрах у дома и като дадох на жената двата заека. Ай, на здраве! Ай! Ай! Справим. Дай пакай. Не си първи. Кларно я? Как и текста на тата? Е, метал. Айде, давай. Е, бре, Танаси. Едно време, моята майка ми казваше. Учи сине, учи мама, учи чадо, сега. Да не работиш. Да не работиш. И аз учех. Ти сменили си чорапите днес? Да. Да.
Пак. Гледай, тука склероза, гледай, ма! Тука сега ще носваш. Ма! Зюмбило, ма! Зюмбило, ма! Тука, каква трябва ми реакцията? Аз трябва съм доволен. Ние у нас вече цял месец не купуваме месо. Извинявам. Криза. Здраве, дай! Давай, здраве да е! Аз миналата седмица... Ама здраве да е, ама протекни се все едно, връщаш ръката от наздравицата. Аз ще гледам тук. Айди ти бана. Айди цигатонко.